Хранителните добавки на Дотера, имаме ли нужда от тях, как помагат за здравето ни и ще разгледаме с по две-три думи основните хранителни добавки на Дотера, като няма да включваме масла, просто ще говорим за хранителните добавки. И това са основните добавки, които Дотера предлага. Първо, имаме ли нужда от добавки? Някои хора се чудат, мислят си, че това е нещо излишно, че няма нужда да се взимат добавки. Обаче истината е, че храната е бедна и като е бедна храната, има липси на хранителни вещества в организма, което води до някои здравословни проблеми, защото основно така наречените болести идват от недохранване на клетката и на това. Ти можеш да преяждаш дори с храна и да дебелееш и да а, се тъпчеш постоянно, обаче пак да си недохранен на клетъчно ниво, защото просто хранителните вещества и хранителната стойност на храната, която консумираме, е бедна. Отделно другите нитрати, химии, пестициди, всеки други токсини, които се намират в храната, те още възпрепятстват усвояването на храната и водят до още по-големи дефицити. Така че може да се замислиме какво трябва да взимаме и дали да го взимаме, като хранителните добавки не са лекарства, както някои си мислят, както и майка ми си мисли, че са лекарства и хапчета и така нататък. Но те са просто хранителни вещества, които са капсулирани или течна форма и са концентрирана форма на хранителни вещества, необходими на организма и са лесни и удобни за приемане, просто като добавка на бедната ни на витамини, минерали и всякакви микро-макроелементи храна. Те компенсират дефицитите в тялото, и което означава, че е добре да приемаме добавки не само когато вече се разболяваме, преди това и да ги взимаме профилактично, защото по този начин поддържаме организма здрав, даваме му сила да се справи с евентуални бактерии, вируси, така наречени, и атаки въобще от околната среда, токсини, много по-лесно да мине всичко, да подсилиме имунитета, така че хранителните добавки, особено някои, са препоръчителни и задължителни да се взимат постоянно, а не само ако нещо усетиме неразположение, защото то малко е късно тогава. Ако по принцип взимаме хранителни добавки редовно, много по-лесно и по-бързо минават въобще всякакви дискомфорти, като подсилиме с подходящите масла и други неща и въобще за един ден просто се справяме с настинки, вируси и всякакви други неща. Но трябва да приемаме по-големи количества и да вземем мерки на момента. Според някои скорошни изследвания се твърди, че 60% от хората имат липса на фундаментални вещества в организма и микро-макроелементи, като например магнезий, калий и всякакви други неща. Магнезия е основна, между другото, липса в почти при всички. Витамин D и всякакви други. И най-голям дефицит се наблюдава по отношение на такива вещества, които контролират метаболитните процеси, които пък са основни за функционирането на тялото. Не само за метаболизма като изгаряне на мазнини, както си мислят някои, ами то метаболитните процеси контролират и регулират цялостно здравето на организма. Как да избираме добавки? Значи първо трябва да определим нуждите си от добавки на база самонаблюдение или въобще може да се консултираме с някой, който разбира, или просто да попрочетеме и да усетиме дали сме постоянно уморени. Това също е симптом. Дали спиме достатъчно, дали спиме повече, дали спим по-малко, дали бързо ни минава, когато чувстваме някакъв дискомфорт, дали дълго време ни държи някаква така наречена заболяване, вирус, грип и така нататък, тежки симптоми, силни, слаби. Всичко това са фактори, които може да се наблюдаваме, за да видим горе-долу от какво имаме нужда
но има някои хранителни вещества, които са необходими на всекидневна база да се взимат. А, задължително, аз имам опит с хранителни добавки доста години, и като бизнес съм се занимавал и много е важна репутацията на производителя на добавките, т.е. кой ги произвежда. Особено сега вече масата хранителни добавки се произвеждат къде ли не. Просто е брутално. Всеки може да направи марка и да произвежда, като субстанциите са най-низко качествени за по-голяма печалба, естествено и сваляне на цената. Идват от Китай 90% от нещата. Качеството е още без коментар на повечето. За освояване и за бионаличност там да не говориме. Тоест си хвърляш парите на вятъра в повечето случаи, в много случаи даже си натоварваш излишно организма с вредни вещества и си му пречиш, не само, че не му помагаш. Затова и етикетите трябва да се четат, нали, за съдържанието, което е една малка част от това, което трябва да провериме. Но най-важното е качеството и съставките, произхода на съставките, което това никой не го гледа. Гледа на рафта 10 вида добавки, гледаме цената, това е 5 лева, това е 8 лева, това е 10 лева, ще взема ефтиното, за каквото е същото, ама не е така. Като дори цената не е определяща вече. Особено при етеричните масла, както знаем. Има масла, които не са ефтини въобще, а и пак са синтетични почти изцяло или разреждани с базови масла или с 100% химични. И така, трябва просто осъзнатост и внимание, ако искаме да сме здрави. Или да разчитаме на някой, който наистина е компетентен и разбира. Но това не са лекарите, защото лекарите за хранителни добавки и за нутрициология не са учили. Трябва да е нутрициолог, който е учил въобще съвсем друга посока. Така, започваме най-основното въобще като хранителни добавки. Не знам дали се вижда вдясно горе трите бурканчета с продуктите. Това е Lifelong Vitality Pack. Това е комплекс от хранителни вещества, витамини и минерали, омега-3 масни киселини и с етерични масла и Alpha-CRS е изключителен продукт за клетъчно здраве, за енергия на клетките, митохондрите да могат да произвеждат повече енергия, да детоксикира клетките. Това е може би най-така уникалният продукт от трите, като всичките са изключително създадени за да бъде най-доброто, което има и аз наистина не съм виждал за сега по-добра комбинация от витамини, минерали и цялостен комплекс. Като Alpha CRS, единия продукт от трите, помага за здравословна клетъчна и имунна функция, помага на мозъка за умствена яснота, за оксидативния стрес на клетките и за свободните радикали, които влияят зле и ни състаряват тялото и въобще са така важен фактор за здравето. Alpha CRS помага за справяне с този проблем. Помагат за клетъчно дълголетие, повишават енергията, повече енергия имаш въобще през деня и като цяло намаляват риска от сърдечни заболявания, намаляват възпаленията в тялото, което е много важно да се държат под контрол. Възпаления винаги има и това е здравословено, отговорно да не бъде прекомерен, защото тогава вече може да се получи дискомфорт и проблеми в тялото. И за нервната система също така и нервната функция подобряват. Това е Alpha CRS, единия продукт от този комплект Lifelong Vitality. Втория продукт са омега-3 масните киселини, като съдържа и каротиноиди и други неща и 8 мисля етерични масла или 6 или 8 етерични масла има вътре, което първо консервира добре омега-3, прави ги по-силни и етеричните масла пък от своя страна имат допълнително усилващ ефект и терапевтични свойства за здравето. Няма друга такава омега просто на пазара, никой не може да предложи такава и няма. Омега-3 с етерични масла и въобще качеството на омега-3 на дотера. Ползите от омега-3 се знаят, масово се знае за сърцето и за мозъка, че са изключително добри, но също така за възпалението в тялото, помагат
подпомага здравето на сърцето и кръвообращението, чистят кръвоносни съдове от плаки, холестероли и така нататък. Поддържа здравословна функция на ставите, което е интересно, нали, не е омега-3, не е само за сърцето и за мозъка. Имунната система, очите, мозъка, нервната система, то всичко е свързано, между другото. Защитават очите и кожата от увреждането от УВА, УВБ лъчите, увеличават силата и издръжливостта на организма като цяло, облегчават стреса и може да се приемат при всякакви такива неврологични, невродегенеративни и много сериозни заболявания. Дори се препоръчва, особено с мозъка и Алцхаймер и всякакви други неща. Подобряват метаболизма, между другото омега-3 масни киселини помагат за изгаряне на мазнините в тялото, когато се движиш и, нали, цялостен режим, но те помагат да изгаряш вредни мазнини и излишни мазнини. При физическо натоварване и спорт аз обикновено взимам 2 пъти на ден по 4 капсули. Препоръчителната доза от дотера е 2 пъти по 2 през деня, но аз взимам 2 пъти по 4, което е по-добре. И едната доза я взимам преди тренировка обикновено и ми дава повече сила и енергия и издръжливост. И на конвенцията сега споменаха, която беше в София, тура на дотера преди една седмица, 10 на дена, че е много добра за пушачи и са правили изследвания на дробовете, което за мен беше изненадващо даже, на хора, които са пушачи дългогодишни, приемат омега-3 известно време, не помня за какъв период беше, им правят изследвания и дробовете им са възстановени. Това е изследване, за което говорих. И третия продукт, това са витамините и минералите VMZ Microplex на дотера, като само ще се върна на омега-3, просто има 2 вида, както виждате, X и омега и V и омега. Това едното е рибено масло от риба, източниците са морски риби. Другото е вегетарианска, ако някой не приема животински продукт, това е вегетарианска омега, V и омега, което са добити от растителни продукти, като това е относително спорно. Аз предпочитам винаги животинското, защото много по-добре се усвоява и въобще е съвсем друга е силата. От растителните по друг начин се извлича, но има варианти, също така са много добри тези V и омега. Витамините VMZ, 22 бионалични основни базови необходими витамина за тялото и минерали за здравословна клетъчна функция, като технологията, няма да навлизам в подробности, е уникална за създаването на тия витамини. Те са жив продукт, страничен продукт от едни спори, които се отглеждат, не е синтетика с няма на прах и някакви... Те обикновено са наистина синтетични и всякакви протеини, витамините, които се предлагат на пазара, което никаква полза няма. Това е ценно жив продукт е един вид. Поддържа здравословен метаболизъм и клетъчна енергия дават тия витамини. Свободните радикали също освобождават и антиоксидантна защита, защото съдържат витамина С и Е, а също така природна естествена форма, което е много важно. Поддържа здрава имунна функция, здравословно храносмилане, защото вътре има и за храносмилателен бленд, екстракти за по-добро усвояване в Life Vitality и поддържат здравето на косата, ногтите, костите и зъбите. Някои хора дори страхотно подобрение при косопад, при проблеми с кожата наблюдават само от Life Vitality, когато започнат да приемат. Защото просто им набавя необходимите хранителни вещества и микро- и макроелементи, които са необходими и заради това има недостиг на тях и пада косата, кожата не е добре и така нататък. Следващия продукт, той вече са 2 продукта, лека разновидност, може би единия Митотомакс отляво, който виждаме, ще бъде спрян, защото това е старата версия, просто новата е Метапауър Митотомакс, леко променена, има добавен женшен вътре и етеричния бленд Метапауър в Метапауър Митотомакс, докато аз ползвам даже все още стария, пробвах и новия и това е изключителен продукт за повишаване на енергийните нива.
щадящо, леко, за да нямаш нужда от кофеин и от други стимуланти, плавно през целия ден. Препоръчва се да се взима два пъти по една капсула на ден. Аз взимам две преди тренировка и примерно през деня се взима още една. Може да се взимат и пет да вземете, не е проблем, ако имате нужда повече от енергия. А, Справя се с умората и насърчава устойчиви енергийни нива през целия ден, точно за да имате стабилна енергия. Подобрява умствената яснота, фокуса, паметта, мозъчната мъгла намалява, избистря мисълта. Подобрена физическа производителност, т.е. повишава работоспособността и издръжливостта, като оптимизира енергийния метаболизъм и подпомага използването на кислорода, за да влезе в клетките, за да могат да работят пълноценно. Като вътре има и ацетилкарнитин, има и някои други неща и е много добро за сърдечно здраве този продукт. Освен, че дава повече енергия, но и за сърдечно-съдовата система е изключително добър. Това е митото Макс, затова е мито заради митохондриалното здраве, за митохондрите. Това са в тялото са клетки, които произвеждат енергия в тялото, като използват хранителни вещества, за да произведат енергия. Те са основно като енергийни централи са в тялото. Също така за стреса съдържа адаптогени, които помагат на тялото да се адаптира към стресовите фактори в ежедневието, насърчават устойчивост и цялостно благосостояние и благополучие. Подобряват метаболизма и новата смес MetaPower Mito Max, която е с добавения бленд MetaPower, канела, джинджифил, грейпфрут, лимон и мента, още повече подобрява тази функция. И здравето на митохондриите, както казахме, и производството на клетъчна енергия, което ни прави по-жизнени и по-бодри. DDR, това е, може би, е най-мощният бленд на дотера от масла. Тук са само масла, наистина. Смята се за добавка, защото това е уникално. Това е ДНК, увредените ДНК поправя. Damage DNA Repair се нарича. Това е смес от 8 масла. Наистина има уникално действие. Има го и на масло. Това са капсулите, но има тамян, вътре лимонена трева, ниаули, също така мащерка. Забравям няколко, но 8 масла са вътре. Изключително мощни масла за имунната система. При разболяване може да се взима за деца с забавено развитие в говора и въобще в развитието, невродегенеративни, онкоболни. Просто наистина бленда е уникален. Дори само да се маже, ако не се взима вътрешно, пак има страхотен ефект. И основните ползи са, че той е създаден за здравето на клетките и регенерацията на клетките всъщност, за да се репликират здрави клетки, защото когато клетките се увреждат, клетките умират и се раждат нови през целия ни живот. Но ако е увредена клетка, тя възпроизвежда болна клетка, пак дефектна. Идеята е да се поправи, ако не може, този бленд помага за апоптозата, което е така наречената клетъчна смърт, която си предизвиква клетката, за да умре, за да се роди нова на нея и ако е увредена, просто ДДР изчиства тия клетки, за да могат да се появят нови здрави клетки. Регулира естрогена и прогестерона в тялото. Аз скоро го научих това нещо, не го знаех дори, че така действа. Изчиства стомашно-черния тракт и органите, противовъзпалително, много мощно противовъзпалително действие има това бленд. За когнитивните функции за мозъка, както казах, дори с деца с забавено развитие и сериозни старчески изменения и така нататък. Предпазва клетките от стареене, при автоимунни заболявания и туморни процеси, ракови заболявания и така нататък, просто е уникален. Другите два продукта се наричат Зендокрин, но това са различни продукти. Отляво е Зендокрин капсули, което съдържа екстракти растителни, няма масла в него. Той помага детоксикацията на системите в тялото и помага за изхвърлянето на токсините, излишните вещества и шлаки, които трябва да излязат, и затова е част от детокс
пакета на дотера от 30-дневния детокс. Много хубав продукт е, както казах, екстракти в капсула, а десният продукт е смес от етерични масла, които също са за детоксикация, но те детоксикират органите по друг начин, помагат на целия процес и изчистват черния дроб, жлъчката, червата, за всички основни органи, като поддържа здравословните функции на черния дроб, бъбреци, дебело черво, белите дробове и кожата. Белия буркан, той помага пък за изхвърлянето на тези неща. За ендокрин маслото помага да се отделят от органите, а другото помага да се изхвърлят от тялото, защото е важно да излязат те от организма. Много мощен антиоксидант, подобряват метаболизма, защото го изчистват организма и ускоряват процесите. И също така при храносмилателни проблеми действат много добре. И стигаме до Теразайм. Това е, аз приемам сигурно по 8-10 капсули на ден. Това са храносмилателните ензими на дотера, уникален продукт. Ензимите по принцип, една от функциите и основна е за разграждане и усвояване на хранителните вещества от храната, но имат и доста други свойства. Подпомагат функцията на жлъчния мехур, панкреаса, черния дроб и очите, ефективно метаболизират мазнините и захарите, също така и млечни и други. При преддиабетно състояние подобряват дейността на отделителната система, подпомагат имунната система, за бързо зарастване на рани помагат и за заличаване на белези. При варикозни вени и оттоци регулират хормоналния баланс, детокс и пречистване на организма. Също така при алергии, защото то пак е свързано с интоксикация и задръстване на организма, са алергиите обикновено с тежки метали и други неща, и токсини от козметика, и от храна, и от много други неща. Просто организма е претоварен и не може да изхвърли вредните вещества и токсини, и затова се получават алергични реакции, избиват по кожата и всякак. Просто това е замърсен, токсичен организъм. При кожни несъвършенства, като акне, то пак е свързано с това, кръвонасядания, навяхвания, охузвания, дори разтегнати сухожилия, счупвания на костите и така помагат за зарастване. Имаше даже свидетелство, една жена беше пуснала как с шипове в рамото, пиейки мисля, че беше по 8 ензима или по 10 на ден, но мисля, че наведнъж сутрин ли ги е пиела и беше пуснала снимки как за 10 дена не е могла да си дига преди това ръката. Просто се стопяват костни такива натрупвания, калцификати и шипове, които е имала. Теразайма аз го взимам с всяко хранене, помага за усвояване на храната, корема се прибира повече, по-леко ти е, много по-бързо усвояваш храната. Deep Blue полифенолния комплекс. Това е за всякакви болки, възпаления и проблеми в тялото с мускулни трески, дори травми, ставни проблеми и полифеноли съдържа, което пък имат много добър ефект противовъзпалителен и болко успокояващ при болки от растежа при деца, при главоболи и мигрена, всякакви болки в тялото, ставите, болки в кръста, схващания, навяхвания, изкълчвания, дори при висока пикошна киселина имат силно мощно действие при менструални крампи, синини и други травми по тялото. Дибл полифенолния комплекс е уникален продукт. Може да прочетете за полифенолите и за действието им, какъв ефект имат. Капсулите куркума, това е уникален продукт, защото съдържа и екстракта от куркума на прах и маслото етерично, което усилва многократно действието на едното и на другото, защото се комбинират, едното съдържа турмерон и другото съдържа куркуминоиди и така пълноценно се добиват всички ползи от куркумата. При възпаления, болки в тялото, ставни проблеми, сърдечната функция подпомага куркумата, това се знае и мозъка, антиоксидантни свойства за щитовидната жлеза, при кисти, миоми, поликистоза, при висок холестерол, триглицериди, пикошна киселина, чернодробни заболявания. Куркумата е много добра за чистене на кръвта и за черния дроб. Регулират кръвната захар, при затлъстяване, подобряват работата на стомашно-чревния тракт.
колити, киселини и всякакви такива проблеми, свързани с стомашно-чревния тракт, което води пък до алергии и други неща, сърбежи, екземи, изгаряния, бавно зарастващи рани, подобряват паметта, концентрацията и мисленето при тревожност, депресия, стрес, умствена умора. Уникален продукт е това. Има го и само маслото действа много добре, но това е много по-силно и комплексно. Бон-нутрien комплекс, част от женския комплект за женско здраве, Women's, забравих как се казваше, Women's. Те са три продукта за костно здраве, Bone-Nutrient комплекс, изключително добър, особено над 40 за жени и мъже е задължителен. Комбинация от витамини и минерали, които са съществено значение за здравето на костите, особено при жените. И остеопорози, коксартрози и така нататък се образуват от слаба костна плътност. Калция е недостиг и се изтощава в организма поради много причини. Нали, има недостиг от него и в храната трудно се добавя, а се доставя в организма и се усвоява трудно. Там е сложно малко и трябва да бъде комбинирано с магнезий. Тук затова има и магнезий за здравето на костите, който помага за образуването на паратироидния хормон, който пък е свързан с щитовидната жлеза, добра функция на мускулите, и витамин D2 и D3, които са много важни за почти всички процеси в тялото и помагат за усвояване на калция пък от костите, а не да отива където не трябва и да калцифицира бъбреците и кръвоносните съдове. Витамин С, който помага пък за синтезирането на колаген и който всъщност се оказа, че колаген е 30% от костите и е важен за имунната система. Другия комплекс, това е също от комплекса за женско здраве, е фитоестроген комплекса. Много силен продукт, може да се приема от тинейджърки до възрастни жени. Също и от мъже може да се приема, между другото, нищо, че е женския комплект това. Помага за балансиране и поддържане на здравословните нива на хормоните в тялото. Регулира метаболизма на естрогена, намалява симптомите на постменструален синдром и предменструален синдром. За здрави кости, сърце, тъканите на гърдите при жените. Има екстракт от нар вътре, който е много мощен антиоксидант, също така и натурална формула от растителни капсули, без натриев лаурил сулфат, както съдържат маса други продукти. Фитоестроген комплекса страхотни резултати има при жени с дисбалансирани хормони и така нататък.